Днеска сме, беше 16 август 2026 година, много хубав ден. Има водорасли още, те няма да свършат скоро тези водорасли, обаче са малко по-малко и са по-горе по дъното и по-чисто и рибата кълва е много добре. Много съм доволен, обаче нивото е минус 123 см. И продължава да пада, да видим какъв ще бъде рекорда. И основно кълва на ронаш само. Вчера убих от прага, обаче днес се запълни, не стана хубава работа. 4 кг и половина. И чантата. Ако някой гледа, беше много добре. Не беше страхотен. 4 кг и половина рибки. И така. Важното е да ходим за риба.